Ако се чудиш защо настроението ти се мени за секунди, отговорът е само един. Хормоналният дисбаланс не се появява изведнъж. Първо идва умората, после раздразнението, подуването, нередовният цикъл и усещането, че не си себе си. Знам какво е да се чувстваш така, без сили, без желание, с настроение, което се сменя за минути, и да ти казват усмихни се, когато просто искаш да се почувстваш нормално. Хормонален баланс е 100% натурална билкова формула с масло от вечерна иглика, черна кохош, берберин и магнезий. Комбинация създадена да върне естествения ритъм на тялото ти. Облегчава ПМС симптомите, подобрява съня и повишава енергията, без химия, без странични ефекти. Резултатите хиляди жени вече го използват и усещат промяна още след 2 седмици. Но истинските резултати идват след 3 месеца редовен прием. Тогава тялото ти отново започва да работи в хармония. Можеш да чакаш още или да си върнеш баланса днес. Последвай линка в описанието и поръчай сега. Не говорим за цена, говорим за спокойствие, енергия и увереност. Неща, които нямат стойност. Кликни сега и направи първата крачка към себе си. Балансирана и спокойна.